Скъп, внимание, не се контузиш с тези птици. Усещам не човешка сила днес, тренера. Кушар, пак си взял женския лоз. Много смешно, без човек да сбърка и цял живот ми го натяквате. Ти няма ли трени с мъжете, момче? Кушарче, ти не мога ми тласнеш изхвърлянето, бе. Ха-ха. Тренер, горна част, нали? Да, горна част малко. Фити сменяш, ще ставаш. Айде, айде, стига сте говорили, дай ти ми човешката сила. И все пак вземи мъжкия лоз, айде. Взема. Търкаля ги, бе, се контузиш. Бейби, мисля, че няма да дойдеш. Ако знаех къде ще ме доведеш. Кое е това красиво създание? Мики. Мики! Здравей, Мики! Как е? Така, сега ще се запозная с нашия шампион. Айде, айде, заведи умишлено да въртят малко на колелетата и се връщай към тренировката, айде. Дайте, ще ви взема нещата. Или не. Абе, аз изключих ли печката? Абе, да бе. Да. Сиз! Оли, пак ли чистиш? Ами никога не е достатъчно чисто. Да. Кошер, помоги на Мики, бе. Дей как върти. Чак с близо. Квестия? Кои? Кои е? Тия дето се въртят около моя Дани. Пчеличките на кошера. Твоя Дани ли? Добре да е, разбраме нашия Дани. Много се смутам. Много е гадна светлината. Нищо не се вижда. Чакай малко. Може ли въобще не се помисли за това? Я се напръска из вода, изглеждаш изпотена от тренировка. Абе. Ох, ката. Бързо, айде. Да. Момичета, малко по-тихо само, че кушера ще приема си мама. Айде, кошер! Давай, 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 давай! Браво! Дигай, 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 давай! Давай! Дай! Добре ли? Аз и казвам, че имам днеска макс сила, вие не вярват. Оли, много ти благодаря за сайта. Изобщо не знаех, че съществува. Да, те много приятелки си намериха гаджетата за кучетата, пък и даже и за тях. А! Беби, какво става? Хайде. До скоро! Едва ли. Чао. Ha ha.
брат, на Международния ден да направиш нула с Радова си е страшно постижение. Не стана, да? Тарам-тарам! Боже, и сам воен е сам. Айде, и нас. Ние много те обичаме, че си дружен ден. Какво? Какво супер лесно? Не бе, че се пада.